Хиревската триеница. Хирево е село близо до Севлиево, община Севлиево. Нас е Галя Генова. Малко повече за Хиревската триеница и за хубавия фестивал кулинарен, който правите на Хиревската триеница. Да, тази година направихме второ издание. Решихме да направим този фестивал най-вече да запазим традициите от нашия край. Хиревската триеница, или още наречена сиромашка закуска, защото колкото и бедно да е било едно семейство, винаги е имало в къщи мляко, яйца, имало е основните неща, с които са се изхранвали поколения наред. Така че триеницата се състои точно от мляко. Правят се трохи, триеница от триене идва. Трохи се правят от яйца и от брашно, които се варят в осладеното мляко. Но може да добави накрая и малко сиренце. Това е нещо, което се яде от малки и от големи. Работя в детска градина. Това е нещо, което децата го обожават и родители идват да искат рецептата, така че който не е опитал, да дойде да опита, няма да съжалява. Калорично е, не е диетично, но пък иначе е вкусно и полезно. Традиционна българска тестена храна. Добре, сега пробваме. И да не забравяме, че в края на септември имате точно фестивал. Така, за 2025 година да поканя всички на празника на триеницата, трето издание, което сме планували. Дай Боже да се случат нещата.